Светият Дух име ли е? Не, Светият Дух не е име, а описание на действената сила на Яхова Бог, чрез която Той осъществява волята си. Библията никъде не представя Светия Дух като личност със собствено име или като същество, отделно от Бога. Вместо това, тя описва Светия Дух като средство за изпълнение на Божията цел. Нека разгледаме въпроса по-подробно. Първо. Какво означава Светият Дух? Свети подчертава чистотата, святостта и уникалността на тази сила, която произлиза от самия Яхова. Дух идва от еврейската дума руах и гръцката пневема, които означават вятър, дихание или невидима енергия. Това показва, че Светият Дух е невидима, но могъща сила, която Бог използва за творение, напътствие и подкрепа. Второ. Светият Дух като описание, а не като име. Имената в Библията служат за идентифициране на личности или същества с определена роля. Например, Йехова е Божието лично име, което разкрива уникалната му същност, Изход 3 часа и 15 минути. Исус, Йешуа, означава Йехова е спасение и подчертава мисията на Христос. Михаил е име на ангел, което означава кой е като Бог и идентифицира личностен представител на Бога. Светият Дух, обаче, не се представя като личност или същество, което да изисква име. Той винаги е свързан с действията и волята на Йехова. 3. Как Библията говори за Светия Дух? Библията описва Светия Дух не като личност, а като инструмент на Божията дейност. Светият Дух няма личностни характеристики, той се излива, Юил 2.28, Деяния 2.17. Личностите не могат да бъдат изливани. Той се дава и приема, Лука 11.13, Деяния 8.17. Това е характеристика на сила или енергия, не на личност. Той движи хората, 2 Петрово 1.21. Това подчертава, че той е средство, чрез което Бог влияе на хората. 4. Символи, използвани за Светия Дух. Библията използва символи, за да опише действията на Светия Дух, което също показва, че той не е личност, вятър, символ на невидима, но мощна сила, Йоан 3.8. Огън, пречистваща и вдъхновяваща сила, Деяния 2.3.